когато ти отдели себе си специално за Него. И ние виждаме как Исус действаше. Нищо не се е случило без молитва в живота му. Постоянстваха в молитвите и това беше тяхната сила. Нямаха някаква определена програма. Днес имаме хиляди програми. Как да направим това, как да направим онова. Нямаха някаква определена структура, нямаха някакъв определен план, но имаха постоянство в молитва. Постоянство и предаване на Бога. Какво се случва, когато имаш олтар? Когато имаш олтар, получаваш яснота. Когато имаш олтар, получаваш мир. Когато имаш олтар, получаваш сила. Когато имаш олтар, получаваш посока в твоя живот. Защото ти си чул и ако Бог ти е казал нещо, никой не може да те разколебае. Никой не може да ти каже това не е така. Ако ти си го чул това нещо и знаеш, че Бог ти го е казал, никой не може да те разобличи от твоето мнение, от това, което ти си чул. И най-важното, когато имаш олтар, получаваш най-важното, черешката на тортата. Присъствието му. Това е присъствието му.